Слава на Бога, брати и сестри! Реших да прочета един псалом, с който да ви благословя, с който да ви дам увереност, че нашият Спасител Исус Христос е жив и че Той се завръща и Той е готов да приеме всяка една благодарствена жертва от своите синове. И трябва наистина да се научиме да благодариме на Бог във всяко едно положение, всяка една ситуация. Да го хвалиме и да го издигаме. Той е нашия живот и то е нашето хваление, нашата промисъл. Затова реших да прочета един кратък псалом за тези, които се чувстват угнетени, които се чувстват още в тъмница, които се чувстват още в рова. Затова казвам, че Бог е нашето прибежище, нашия Спасител, нашата вечна канара. Затова благодаря на Бога за Неговото прекрасно Слово, за Неговото прекрасно време. И искам така да имаме повече качествено време с Бога. Бог да ви благослови. Ще започна от Псалом 109 и някъде към 109. Псалом е дълъг, така че моля, ще го съкратя по-малко да бъде. Не дей, Боже, мълча, моя хвала, защото нечестиви уста и уста коварни се отвориха срещу мене. Говориха против мене с лъжлив език, обиколиха ме също така с думи на омраза и воюват против мене без причина. За отплатата на любовта ми те ми станаха противници, но аз съм все на молитва. И ми въздадоха зло за добро и омраза за любовта ми. Господи, постави нечестив човек над него и противник нека стои отдясно му. Когато се съди, нека излезе виновен и молитвата му нека стане грях. Колко опасно е човек, който си мисли, че е силен духовно, по-добре да внимава да не падне, казва Библията. Продължавам. Нека се помни пред Господа беззаконието на бащите му и грехът на майка му нека се изтрие. Нека бъдат винаги пред Господа, за да залечи помена им от земята. Защото той си науми да показва милост, а преследваше сиромаха и бедния човек и хората с съкрушени сърца, за да ги умъртви. Да, той обичаше проклятието, като своя, той обличаше проклятието като своя дреха. Той обичаше проклятието като своя дреха. И то влезе като вода във вътрешностите му и като масло в костите му. Нека му остане дрехата, в която се увива, и като пояса, с който постоянно се опасва. Алелуя, Господи! Помни, Господи Боже мой, избави ме според милостта си, за да знае, че това е Твоята ръка. Амин, Татко. И че Ти си сторил това, Господи. Те нека кълнят, а Ти благослави. Когато станат, те ще се посрамят, а Твоя слуга ще се весели. Амин. Нека се облекат противниците ми с позор и нека се покрият със срама си, като с дреха. И аз ще благодаря много на Господа с устата си. Да, между множеството ще го хваля, защото той стои отдясно на бедния, за да го избави от онези, които съдят душата му. Само какво слово! Той отдясно на бедния, за да го избави от онези, които съдят душата му. Ние виждаме, че напоследък много вярващи се храниме с всякаква храна и с всякаква... Не обръщаме внимание на храната, коя годност е, какво качество има в нея и какви
бунтове, защото с словото им така го връщаме хем инак, но аз казвам да се пазите от хора, които твърдят, че обичат Господа, а не показват с делата си, че наистина е така. Стойте твърди във вярата. Стойте близо до Господа. Той ще ви говори, ще ви напътства, ще ви даде водителство. Бъдете нащрек. Господ е нашата победа. Той спечелил битката. Остави битката Той на Него. Остави битката на Него. Каквито и проблеми да имаш, каквото и трудност да имаш, остави, защото Господ е опитан сила във време на изпитание. Благодаря на името Му, благодаря на Святия Дух, който толкова много ми помага. Повярвайте ми, в какви трудности Господ ме избавя и Той остава единствен верен щит, единствената помощ. Убедих се във всичко, че нищо не е трайно. Нито приятелства, нито каквито и връзки да са. Нищо не трае. Но Божието Слово, Неговата връзка с човека трае до века. Бог да ви благослови. Надявам се с тези 6-7 минути да съм ви дал нещо, което да растете, с което да размишлявате и най-вече да останете близо до Господа Исус Христос. Амин.